хора, аз съм XX Spire, с мен са Митака Беги и... Също, ако можете да четете английски, прочетете неговото име. Стой мирно за малко. Ще ти кажа кога може да се движиш. The Fistman. Да, The Fistman. За тези, които не са го почили, се казва The Fistman. Да, миналото ми име, ако някой знае, ако не знаете. Геймплей. Да. Обаче, смених, защото нещо е така, дори не си имам такива. Геймплей започва с оная дума. Гей. Оная дума се Гей. някаква глупост. Оная дума гей. Започва с тая дума. И какво? То всеки може да се нарича. Глупо. Ето две такива вратички. Ама да дразня хората, ще го казвам. Гей. Стига с това куче, но вече ще ме убиеш вече. Тригла! Супер! Тъмън за всички ни. Аз имам три. Аз имам едно в моята стая, не благодаря. Човеко, както и да е, ако случайно гледаш, сигурно си да си казваш, те са разрушили цяла къща. Но както виждаш, целият град е опустошен. Идея за разина, това е мап. Това всъщност е мап. Апокалипсис мап. Който играем от много време с неговия брат, нали, Митака Беги. И забрахме името. Блейзър. И това е първият път, който... И поканихме този Спайдър да играе. XX Spider. Не е толкова важно XX. То аз имам две имена. XX... Аз съм за теб. Какво става? Най-хубавите ми работи. Аз ще файтам фрейма най-хубавите ми работи. Не. Ей! Вите, дай ми толкова много време, само стрели чакам да ми дадеш. Кой е? Айде, бе. Вече ме омръзна. Що сега ги слагаш, бе? Не ми трябва. По-лесно. Стрели! Да, чакай. Време за стрели! Време за стрели. Кой би го казал? Пин? Само дето 5. Имам 8 дъски, ако ви трябват. Не ми трябва. Вите. Време за стрели! Къде е, бе? Ще стреляш една стела в стената. Не в стената, да я взема и да си я разложа. Добре, сега ми... И в айтафрейма също. Де сте, бе? Още ли сте в къщата, моля ви кажете? Стената. Добре. Ето я, тук не. Сега нека да се сложа лъка обратно в айтъм фрейма. Ето на сеграта ще има. Не, то на сеграта ще има по такъв тераса. То умножих една шиша. Аз направих една по-голяма. От всички тях. Добър лък. Айтафрейма го помини тук, нали? Те така ще го сложа. Това не става, Така пеки, мами. Какво? Хей, ще ми дадеш ли някакъв меч или нещо? Аз? Не, на Митака Беги. Митак, чакай! Блейзър! Да. Блейзър, чакай! Ще ми дадеш ли нещо? Нека всички си забравяме имената. Направо. Това е част от живота. Това е част от живота просто. Част от живота, която е много ужасна. Ники, кажи, каква боя носиш? Я ще видя. Никаква. Аз нямам нищо. Ники, ела надолу на етаж. Ники, ела надолу на етаж под вратата. До вратата. Добре. Ей, ми. Чакай, ела да ти дам и още имам диаманти. Благодаря, идвам. Нека да има 4. Мога да ти върна услугата с нещо. Не, няма нужда. Някой друг път. Но не сега.
момента нямам нужда от напускане. Значи, това и оставям в ето този чест тук. Плюс една диамантена кирка. О, благодаря ти, И човек. меч. Ето така и готово. Човек, искам да ти признам, ти си велик. Може се един диамант и тук. Не. А, нещо по-хубаво. Чакай, ще да се енчантвам брадата. Да, ето го Брейзър. Чут. Не ме удари! Жавам. Хей, виж ме. Забелязваш нещо различно в мен. Да. Приличаш на Мишела. Не, бе. Ей, човек стига! Май так писата нали? Първо. Я стига, бе. Първо. И брадата ми. Брейзър не искаше ти да ме атакуваш, а пък сега и той не иска да ме атакува. Решавайте вече кой да не иска и кой да иска. Няма. Хора, Да. моля се махнете за малко от моята стая. Моята стая. Да, това е моята стая. Аз... Двамата е за най-голямото. Тази декорацията тук. Не виждате ли че е моята? Гадост, паднах. Трябва да напишем на табела на вратата стаята на ден и на както и да ти името, защото не мога да го запомня. Това е невъзможно. Как няма да познаеш Блейзър, бе? Но як им остаци имаш, бе? Откъде ти пуснаха остаците, бе? Може ли да ти ги взема? Да кажа. 10% някой да се махнат за жена. Ники, колко процента имаш? Ники ще спира от влога, това е вече ясно.